Несебър и Созопол подписаха днес примирие между двата древни градове държави. Официалната церемония се състоя в старата метрополия, а гарант на мирния договор беше по море. Преди близо 22 века Месембрия напада Аполония, за което свидетелства надпис от 2 век преди Христа, открит град Истрия. Повод за конфликта били солниците на Ахиало. Така както месембрици са започнали войната без да обявят, така и бил извоюван мирът без да бъде подписан договор. Освен с подписите на архонтите на Несебър и Созопол и на градоначалника на Поморие, мирният договор беше скрепен и с тежки дарове. Несебър дари своите гости с икона на закрилницата на града Света Богородица. Коя точка от примирието ви хареса най-много? Всички точки ми харесват, защото когато има мир, това е най-важната точка, че има мир, че има примирие, че черноморските общини живеят в сътрудничество, взаимопомощ и всички ние се мъчим да изграждаме европейският имидж на нашето черноморско крайбрежие. Получихте и остров? Да, получихме и остров вече и се надявам първо трябва да го впишем в кадастралната карта, да направим всички регистрации, след това на сесия на Общинския съвет ще се реши как той да бъде експлоатиран. Созопол подари, макар и на платно, остров на Несебър, тъй като древна Месембрия си нямала острови. Много щедър дар дадахте на Несебър, цял остров. Еми, вижте сега, ние сме с 100 години по-стари от тях в историята. Ние сме надарени с тази даденост природна остров. Така че мисля, че дори символично това, което подарих днеска на моя колега, мисля, че за него е също една голяма радост и аз за това го направих. Ай, по този начин изравняваме двата града. Даровете от Поморие бяха по торба сол и по един нотариален акт за владение на малка част от солниците на Поморие. Преустъпихте и малко от солниците? Да, все пак направихме ги съдружници, със собственици, за да няма за какво да се бият. Мисля, че това е по-добрия вариант, още повече, че потърпевши бил град Анхел. Мисля, че този тон, който се даде от колегите от Несебър и от Созопол, е един много добър тон. И не само други колеги трябва да се получат като манер на поведение, и много политици. Преди да положат подписите си под мирния договор, кметовете на Созопол и Поморие и техните свити бяха посрещнати тържествено пред крепостните стени в Несебър с хляб и сол. Тържествено, редом със знамето на Несебър, пред портите на Стария град беше вдигнато и знамето на Созопол. Традицията от 90-те години за преподписването на примирието ще продължи и занапред.